това през тази касетка. Ето. Преди стига превърта, сега няма тръгне. Нищо не направи. Може го ли върте? Мамо, бъде свали кастофона отгоре, моля да се че тук, ама По-бързо ще стане. Добре, този кастофон защо стои тук, а другия горе на тавана? И аз не мога да го Защото то не е вчупен. И кой може, че Това е- антената е Това е щупена неговия само. кастофон. Не е повече, сега трябва да почна някъде. И какво говорихме за царева? Тате! Аз съм аз! Добре, на няколко песен прекъсваше, сигурно да стане. Ам тя не... Да не бяха ли тия мили ванили? Единствените песни, които ми харесват трето, защото А, не не, знам това от не тази са касета. Мили ванили бяха... Де да знам, може да ги помня.